Ама толкова много съжалявам за това, че толкова много не качвах клипове. Много, много съжалявам. Просто таблетът ми се счупи, не знаех какво да правя, хванах се за главата и си казах вчера или онзи ден, да направя още един, ама нов канал, дето почвам друг геймплей на други игри. Да, между другото, това исках да ви кажа най-много и много ви се извинявам на всички, които са ме гледали до сега. Толкова съжалявам. Не го приемайте с моите думи, а толкова колкото чувствам аз. Днес реших да направя един клип на Minecraft Skywars. Да видим. Малко странно се е такова, ама може по едно време баба ми да влезне и... Кажи! Хора, чакайте. Оф, не! Ето казах ви. О, боже. Айде. Там е любимата. Но я. Карта. Аре, 3, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, аре, пусти. Ло. Тук какво има? Тук ме блокове, каквото има. Само това. Това. Тук няма. Брадва. Супер. И блокове. Опа. Или бе. Панар. Той е хакер! Брат. Аре бе! Би бе! Уби го. То някакви брони има ли? Чакай да видя. Аре де! Не. Аз пък грам нямам. А някой не имам ли? Не. Ухо. Между другото, мога май да си направя меч. Да. Сега си направя Diamond Sword. Може малко да съм хремав, но... Майко. Вода. Така, броня слагам. И отивам да бия. Трябва ми ядене, между другото. Тук яден. 8 пържоли. Нямам нищо против. И малко стъкла. Сега. Това е каста. Горе има... там на една куп. Сега ще влизам. Горе има много често. Тук дали няма... Тук... Добре. Изстрели, но нямам лък. Тук ще е добре, ако... диаманти. Тук ще е добре, ако ми даде едно лъкче. Така. Да ги снайперирам. Храна, супер! И каска. Взимай чушне. Чакайте малко. Аз имам тук. Сега. Тук. Добре, има се пак храна. Айде са.
панталонки. Супер. Почти съм в лайра. Това не го... Там пак диаманти. Мисля, че мога да си направя бутушки. Да, бутушки. Ето. Само да оставя тук някои глупости. Тия пръчки. Та брадва, това айрон не ми трябва. Така, още това не ми трябва. Така, това не ми трябва. Това не ми трябва. Да. Са там тук. Това глупост. Мисля, че трябва да ходя и наказвам. Така да се каже. Ако някой е някакъв фул такъв даймонд, аз направо няма бягам, а си хващаме този самолет. О, честно. Защо не го видя? О, шит. Много стъкло имам, бе. О, малко храна. Взимам ли тия, брат, ви не? И колко пожали имам? Махла на някой да го бием, бе. О! Чакай, тук да не видях някакъв даймонд. Ти тук ли си криеш? Чакай. Тук изобщо някой има ли? Или това е само някой бук? О, брат! What the fuck? Ма къв си ти? Бързо взимай! Ще ме налагаш ли, бе, мангал? Умрях! Че... Секунда, бе.